втора група от футболистите на ЦСКА преминаха предсезонни медицински тестове в клиниката на комплекс Царско село. Прегледите започнаха в четвъртък и ще продължат до края на седмицата. Играчите на Христо Янев пък започнаха базовата си подготовка в спортния комплекс на Тетевен в Балканския градец. Червените ще останат две седмици, след което отлитат за Южен Тирол в Австрия. В алпийската страна ЦСКА ще изиграе няколко контроли, като последната трябва да е с италианския футболен колос Интер Милано.